Според масовата съвременна представа, рисунките от пещерата Магура са древни, първобитни и примитивни. Очевидно смисълът на думите е свързан с нашата представа за тях. Да попитаме тълковния речник, кой е примитивен? Оказва се, че примитивен е който е на много ниска степен на развитие, първобитен, грубо изработен, с просто устройство, елементарен, слабо културен, необразован. Тоест, когато ние говорим за примитивен, имаме предвид недообразован, недоразвит, слабо културен, който има просто елементарно устройство. В нашите представи такива са рисунките от Магура по две основни причини. Първо, защото са древни, а за нас това е синоним на първобитен и примитивен. И второ, защото за нас са неразбираеми и ни е по-лесно да ги обявим за примитивни. Този подход автоматично ни освобождава от нуждата да проверим какво е тяхното значение. А от друга страна ни спестява всички неудобни въпроси, които евентуално биха могли да се породят, ако се окаже, че в онова древно време хората са имали знание подобно на нашето. Поставянето под съмнение на схващането, че рисунките от Магура са примитивни и са дело на недоразвити хора, поражда въпросите дали съществуват някакви основания, въз основа на които може да се твърди обратното, че рисунките всъщност са дело на хора с доста развита култура, както и защо тези основания се считат за достатъчно съдържателни и надежни. Когато започнах да изучавам рисунките от Магура, тръгнах от предположението, че те действително представляват израз на сложни идеи и всъщност израз на знания, защото в тях са представени символи, които предполагат абстрактно мислене. Рисунките от Магура не са буквални, те не са реалистични, те са идеалистични. А това, разбира се, е по силите само на култура, която е въздигнала ума до степен на абстракция. Това породи много въпроси и най-важните от тях са какво означават рисунките. В този филм възнамерявам да покажа едно от най-познатите на човека неща, а именно бременността. Предполага се, че размножаването на хората е ставало винаги по един и същи начин. Чрез сексуален акт, при който се получава зачатие. След това развитие на плода в продължение на 9 месеца и раждане. Това е един сложен, продължителен и труден процес, при който съществуват много рискове. Затова познаването на процеса на бременността и раждането е основно човешко познание, което има пряко отношение към оцеляването на човешкия вид. Това обяснява защо сред всички други знания, които са показани в пещерата Магура, е отделено толкова много място и на тази тема. Тук проличават и разликите между получовека, полуживотно, какъвто предполагаме, че са били нашите предци в онова далечно време, и човека, който е член на развито общество. Докато животните нямат представа защо забременяват и как протича процеса, то човека има представа за това. Но докато един обикновен необразован човек знае само, че има бременност и че следва раждане, то човекът, който е член на развита култура и е образован, знае дори и как се извършва този процес. Знае как става зачеването, знае колко продължава износването на плода и през какви фази минава. Знае кога настъпва раждането и знае колко време и какви грижи трябва да се полагат за новороденото. Следва да е ясно, че ако в Магура наистина са записани такива знания от рода на процеса на бременност и раждане, то техният произход в никакъв случай не може да се отдаде на случайността. Такива познания изискват систематично наблюдение и предаване,
Това са все особености на научни школи. Възнамерявам да покажа ясно и нагледно, че в Магура действително са записани знания от такъв сложен тип. Това ще представлява и доказателство за високата степен на развитие на магурското общество. За целта нека разгледаме подробно сцената с бременността и раждането. За разлика от нашите представи, бременността не започва с сексуалния акт, а с едно действие, което го предхожда далеч преди това. Става дума за призоваването на душа, на същността, която трябва да се прероди. В Магура посоката на четене е от дясно наляво. Затова първите действия се намират в най-десния край на сцената. В него виждаме как накратко е описан процес по призоваване на висша същност, която предстои да се прероди като човек. Виждаме, че тази сексуална сцена се състои от 3 участника – мъж, жена и някаква друга същност. Това именно е душата, която предстои да бъде преродена в човешко тяло. В Магура са изобразени и други сексуални сцени, които обаче силно се различават от тази. В тях не настъпва изменение с жената, нито е налична душа за прераждане. Следователно, културата от Магура е разграничавала поне няколко вида секс. Секс за удоволствие, секс за постигане на просветление и секс за зачеване. В това отношение магурската култура е била също толкова развита, колкото и нашата днес. Вляво от сексуалната сцена, или т.е. веднага след нея според магурския начин на четене, се намират 9 вертикални успоредни черти. Едната от тях е представена като жена в изменено състояние. Тези 9 вертикални черти представляват периоди. Това са 9 периода, през които жената се намира в ново състояние. Липсата на глава в това изменено състояние показва, че животът ти вече не се ръководи от нейното его, а от по-висш принцип, какъвто е бременността и раждането. Магурската култура също като нас е имала седмици и месеци, така че е напълно логично да се предположи, че тези общо 9 вертикални черти представляват месеци, а именно 9 месеца на бременността. Също ясно е указано, че истинската промяна настъпва в 4-тия месец. На нас сега ни е добре известно, че плодът може да бъде абортиран до 3-тия месец. Очевидно това е било известно и на магурската култура, което значи, че те са познавали добре биологията на човешкото размножаване. Вляво след 9 месеца се появява една същност, която е недооформена. Над нея са изобразени 5 черти, които обаче са по-големи по размера си от месеците. Навярно показва, че това са други периоди, които са с продължителност по-голяма от тази на месеца. Дали това са 5 години, 5 3 месеча или 5 други периода, за сега не може да се каже. Навярно жените могат да отговорят по-добре на този въпрос. Може би това е времето, през което детето трябва да се кърми. Вижда се ясно и нагледно, че дори простата промяна в отношението ни към древните разкрива пред нас големи възможности, защото постулирането, че те са примитивни, предполага и че посланието им също е примитивно и ние няма особено какво да търсим в него, а такъв подход ни ограничава много силно. Сега за пръв път с нов начин на мислене имаме възможността да създадем изключително добра туристическа атракция.